Независимо на кой плаж ще се намират летовниците утре, поне едно е сигурно. Чака ги един наистина горещ ден. За утре е в сила жълт код за опасни жеги. Къде ще е най-горещо? Има ли вероятност и у нас да огранича скоростта по магистралите, както е в Европа, за да предпазят асфалта? Екатерина Николова и Никол Станкулова по темата. Никол, първо към теб. В кои части на България е в сила жълтия код? Здравейте! Днес наистина най-накрая у нас се усети истинското лято. Утре ще е още по-горещо. В цяла Западна и Централна България е обявен жълт код за опасно високи температури. Само в Източна България времето ще бъде по-хладно, така че ако можете, прекарайте деня там. Стойностите, които очакваме утре, са до 38-39 градуса. При същите тези температури в Западна Европа магистралите са били с преустановено движение с цел предпазване на пътната настилка. Подробна прогноза за следващите опасно горещи дни очаквайте веднага след емисията.